Както съм ви споделял в моите предходни видеа, така ще ви споделям и в бъдеще, че наистина нещо странно и мистериозно започва по целия свят, приятели. По принцип има неща наистина, които учените не могат да обяснят. Под една или друга форма, приятели, в различни точки на света се случват много странни, мистериозни и необясними неща. Предполагам, че никой от вас не може да обясни защо се случват подобни природни явления. Ако някой от вас може, бих се радвал да коментирате долу под видеоклипа, приятели, в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Приятели, искам да ви споделя нещо много важно и много ценно. Забелязах от моите анализи в YouTube, че масово хората, които гледат моите видеа до края и им харесват, накрая под една или друга причина забравят да поставят лайк, коментар или да се абонират с камбанка. И бих искал да ви помоля, ако накрая на видеоклипа сте сметнали видеоклипа за образователен, ценен и информативен, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Също, приятели, искам да ви споделя и за моята Viber група. Тук споделям всеки ден много интересни факти, много интересни статии и научавате много интересни знания, които съм сигурен, че преди това не сте знали. Плюс това, вие научавате първи за моите нови YouTube видеа. И нека да спрем тук, приятели, и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. Някой от вас някога виждал ли е подобни опустошителни моменти и яростта на майката природа на живо? Те продължават само няколко секунди, но оставят след себе си огромни щети. В това видео ще видите моменти на гнева на природата, които са били уловени от камера. Абонирайте се за канала, за да не пропускате моите следващи видеа. Земетресение с магнитуд от 6,8 е било преживяно от туристи, докато са плавали с лодка по река в Мексико. Това видео е страшно за гледане. Невъзможно е да си представим какво са почувствали хората, които са били изнадани от урагана. Мощно наводнение в Китай с голям воден поток отнася не само кофи за боклук и коли, но дори цели къщи. Шофьорът е трябвало да си поправи път в екстремните условия по планинската серпентина, преодолявайки снежно свлачище, който скоро напълно е спряло движението. Изглежда, че тези кадри са взети от филма За края на света. Кадрите са заснети в Япония след цунамито през 2011 година. Гробищата от самолети и автомобили повече напомнят на компютърна графика, отколкото на реалност. Шокиращ момент, гигантско свлачище бавно унищожава част от град в Боливия. Местните са евакуирани на време и никой не е пострадал. Тези пожарникари са осъзнали, че са в огнен капан и са опитали да направят нов опит за спасение. За щастие, той се оказва успешен. Авторът на видеоклипа е бил в епицентъра на торнадото в щата Тексас в САЩ, като същевременно е успял да запази максимално спокойствие. Бързо движеща се лавина се е приближила максимално до ски курорта. Абсолютно безстрашният автор на тези кадри е заснял шокиращо свлачище, случило се в Южна Америка. Тази смела жена е рисковала живота си, като е отишла до къщата, за да спаси любимият си домашен любимец. За щастие, никой от героите в това видео не е пострадал. Срутването на ледник в Исландия е привлякло огромна тълпа от ентусиазирани зрители.
Наводнени улици, гаражи и мазета са последствията от наводненията, която постави града на колене. Това се случва в Италия. Реката е излязла от коритото и е наводнила околностите и е създала голямо неудобство за жителите на града. Китай никога не е виждал подобно скално падане. Това явление е било предизвикано от мощно земетресение. Кадрите са от 2018 година. Туристите са спрели да заснемат и да се полюбуват на огромната прашна буря в австрийската пустош. Камерата за видеонаблюдение е заснела момента на земетресението и момента на падане на една от конструкциите, която за малко да удари шофьорите. За щастие е нямало пострадали. Камерата за видеонаблюдение в един от магазините в Китай е заснела как търговските рафтове се срутват от най-силните вибрации. За щастие работниците са успели да се евакуират без наранявания. В северна Италия улиците са се превърнали в океан с десетки потънали автомобили. Зрелищно срутване на скали в планините на Швейцария са били заснети от турист. А тези кадри са заснети в САЩ и както виждате, скалите са били много близки до автомобилите. За щастие в автомобилите в този момент е нямало хора. Ahí se vino, ya. Se vino con todo, mira. Минахме малко над половината от този видеоклип. Ако все още не сте го харесали, не сте го коментирали и не сте го споделили в социалните мрежи, бих се радвал от цялото сърце да го направите. Нека да продължим, приятели. В деня на благодарността в САЩ е дошъл необичайен студ с обилен снеговалеж и снежна буря. Мощната снежна буря е обхванала западната част на щата Ню Йорк. На места са паднали рекордните 180 см валежи. В околността на град Бафало снеговалежите са били придружени с дъжд. Някога някой от вас виждал ли е подобно явление? Тъй като западните граници на щатите минават покрай езерата на Ери и Онтарио и тази половина на Ню Йорк е твърде добре запозната с снежните бури, към които тези езера са склонни. През септември 2022 година силно земетресение се е случило в югоизточната част на Тайван, в резултат на който погледнете как вагоните са се клатили. Повече от 50 труса са се случили на този ден. Тези момчета изглежда, че са усъвършенствали своите умения и поведения за земетресенията. Те са били много добре подготвени към него. И това е Бразилия, под проливните дъждове. Къщите са изцяло под вода, а хората са били евакуирани с хеликоптери от спасителните служби. Стотици хиляди местни жители са останали без дом и са изпратени във временни евакуационни лагери. Това са невероятни кадри от последиците от тежкото наводнение, което се е случило в западната част на Саудитска Арабия, в град Мека. Циклон е ударил Южна Индия през декември 2022 година. Силна буря, поривисти ветрове и силен дъжд са повредили стотици къщи. Местните власти са създали около 200 евакуационни лагера за бежанци.
Това видео е било споделено в социалните мрежи и кадрите веднага са се разпространили по света. Огромен поток от лава бавно се е приближавал до автомобилите и буквално ги е превръщал в пепел за миг от секундата. Тези кадри всъщност са заснети в Хавай. Действията се развиват в близост до вулкана, тъй като да се живее на този остров е да си върху буря с барут. Вулканът всеки момент може да избухне. Това са кадри от камерите за видеонаблюдение от фитнес зала в Китай. Те показват как таванът внезапно е започнал да се срутва след масивните вторични трусове. За щастие, никой не е пострадал. Вижте как изглежда ураган с червена степен на опасност. Този циклон преминава само през няколко европейски страни. Според метеорологичната служба, вятърът в тези рамки е достигнал 150 км в час. Това видео демонстрира колко разрушителни могат да бъдат вълните. Може би природата иска да ни напомни, че ние сме просто гости на тази планета. Колко хора от вас имат обяснения за тези природни явления и колко не? Бих искал да чуя вашето мнение долу под този видеоклип, приятели. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. И също искам да ви попитам, какво е вашето мнение за тези природни явления и защо изобщо се случват, приятели? Някои от вас ще си кажат, че за тези природни явления сме виновни ние хората, а други ще кажат, че не. А какво е вашето мнение, приятели? Споделете долу в коментарите. И, приятели, не забравяйте, ако видеоклипът ви е харесал, един лайк, един коментар и абониране с камбанка, приятели. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас за тези два предходни видеоклипа. Много са интересни, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!